Искате да намалите разходите за енергия и да инвестирате в устойчиво бъдеще? Вижте как го правят водещите бизнеси. Представяме ви комплекс Pirin Golf, който изцяло се захранва от слънчеви панели. Благодарение на тази соларна централа от 400 кВт, хотелът постига пълна енергийна независимост. Използвани са соларни панели LONGi 425 W, които не само произвеждат повече енергия, но и гарантират надежност за години напред. Инверторите са Huawei и достигат ефективност до 98,5%. Ресторантът в комплекса също се захранва изцяло от слънцето с мощна соларна инсталация от 222 кВт, изградена от LONGi панели и инвертори на Huawei. Голяма част от деня се отдава енергия и за комплекса. Това е бъдещето на енергийното управление. Ефективност до 98,5%, надежност и устойчивост във времето и смисъл за природата. Готови ли сте да направите тази крачка? С високоефективните решения от Green Energy Supplier инвестицията в соларна енергия е сигурна. Свържете се с нас още днес и открийте как можете да спестите от енергийни разходи, грижейки се за природата.